Здравейте! Сигурно вече сме ви омръзнали с дела за върнати книжки, но няма как да не ви покажем поредния подобен случай. Касае се за несключена гражданска отговорност, за която лицето не е уведомено, съответно бива спрян от патрулна пътна полиция, установява се това обстоятелство, отнемат му както книжката, така и талона на автомобила и регистрационните номера. На следващия ден, 28 юни, се сключва гражданска отговорност, нашия клиент посещава КАТ, връщат му талона на автомобила и номерата, но за съжаление книжката остава отнета за период до 6 месеца с заповед за прилагане на принудителна административна мярка. Клиентът ни потърси, изготвихме жалбата до административен съд Видин и на 2 юли съдът със свое определение спря изпълнението на заповедта, съответно постанови да се върне книжката. На 13 юли беше съдебното заседание и на 21 юли съдът със свое решение постанови, че отнемането на книжката с подобна заповед е изцяло незаконосъобразно, с което случаят се приключи в тази му част и СДВР беше осъдена за пореден път да заплати всички разноски в размер на 505 евро. Това, което можем да кажем е, че административен съд Видин работи с изключителна бързина и случаят беше решен за по-малко от месец.